неприятен резултат за вас. Как видяте и двубоя? Ами да, така беше един от, за нас един от първите матчове, които трябваше да покажем по-добро лице. Предвид, че всеки трофей е такава значение, за жалост не се получи, но тук е важно сега да направим така добър анализ и да си извадим изводите, защото за напред догоре не може да показва това ниво. Какво не ви достигна, за да започнете с победа на практика сезона? Все какво стигна, сигурно има много неща, които тренировски екип трябва да кажат по-подробно, но така може, понеже е първи официален матч, няма обяснение. В момента точно матч не мога да кажа. Като че ли допуснахте доста грешки, доста брак в играта и някак нервни изглеждахте, на какво го даваш? Пак ще се повторя, че определено беше най-добрият матч за нас. Това много подробно трябва да изгледаме този матч и така всеки сам за себе, за да направи реална преценка какво ще е направил днеска и да може в следващите матчове да се допуска тези неща. А тук на сетния сезона започва първенство, шампионска лига квалификации. Именно това казвам, че това беше днеска така първият важен матч, който трябва да изгледа на по-добро ниво, но се надявам в следващите матчове, които така са изключително важни и първенството и шампионска лига, да покажем коренно различно лице и се представим доста по-добре. Благодаря.